Армане! Вие няма да си ходите? Още малко колендот. Ваня и кара скоро. Вихре, какво правиш там сега с Арес? Хайде да тичаш. Вихър! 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 Остави Арес. Ох, много иска да си играе с Арес. Вихър! Хайде! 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 Вихър! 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 Искаш ли пръчка? Хайде, искаш ли пръчка? Да, вижте, мила, айде ние да си ходим. Стой, Айде. Айде, бе. Поигра достатъчно. Стой, бе. Стой. Айде, чао. Айде, чао! Ние ще побягаме още малко. Вихър, донеси пръчката. Къде е пръчката? Вихър!